Здравейте, аз съм Дани и в момента пътуваме и всъщност вече пристигнах на рибния пазар в град Варна, където ще изберем с вас и ще видим какво можем да си харесаме през месец януари за хапване като риба или някакъв друг морски продукт. Така че, ако ви е интересно, ето ги черноморски миди, скариди. Здрасти, калкан. Особено малкия. Заповядайте. Видяхме какво се предлага отвън. Виждам голямо изобилие. Няма да видя. Дойдите мака, нали? Да. Bu kırmızı balıklar güzel mi? Pişirmeye çok ağır oluyor. Yağlı balık. Kafaya vurdum. Значи сели пошли. Кая, каята, не съм фен на кая. Еми, живо друго няма. Килограм кая. Да. И скари. Скаритки. Дай вземе половин килограм скариди. За тези са. А, не, за тези. Замързени. Ами не, нека да са от тези по-големите. А дребните? Те мърдат, да. Евро или лева да смятам? Евро не смятай. Здрасте. Мърдащи скариди. Като цяло избор е богат, но за прясна риба може би само скаритките. Карагьоз, кефал. И хамсия, както и традиционна, която видях. Както разбрахте, месец януари е 26-та година, защото вече говорим за евро. И видяхте и моят избор от рибна борса Варна. Избрах, въпреки че имаше прясна риба, реших да си взема скариди. И ако се интересувате как може да почистите скариди, тъй като много хора ме питат, ама как ги приготвяш, как ги чистиш, какво е сложно при тях, може да ме последвате в следващото ми видео, където ще ви покажа моите техники за почистване бързо, лесно и без много цапане в кухнята.